След кратка пауза, в която Леля Опа изяде 4 парчета торта с шоколад, карамел, сметана и за десерт една бисквитена, интервюто продължава. Ланс също успя да се освежи с една бърза инжекция. Какво каза на Люк, своя 13 годишен син? Казах му: Люк, I am your father. Ти лош човек ли си? Да. Тоест, ти си лъгал всички, включително сина ти, а пък ти си дебела. Благодаря, Ланс. Моля. Опра, искаш ли да се боднем с кръвен допинг и после да се надпреварваме с колелетата? О, не знам дали ще можем. Да изчакаме решението за колоезденето в следващите минути. Отново сме в студиото. Току-що Международният олимпийски корупционитет взе решение да изхвърли колоезденето от олимпийските спортове. Междувременно, Общото събрание на ООН, Европейския съюз, Съединените щати, Арабската лига, страните от ОНД взеха единодушно решение да забранят употребата на велосипеди въобще. Мотивите: велосипедите развращават хората и ги водят към упадък. Хората започват да лъжат себе си и собствените си деца, без дори да разбират, че вършат нещо нередно. Предстои решение дали да бъде забранено и направо забравено колелото. Автомобилни производители вече започнаха проучвания за създаването на кола с многоъгълни гуми.